Диляна. Млада, умна, задаваща неудобни въпроси. Годината е 1985. Усеща се полъха на перестройката. В ефира на единствената в държавата телевизия се появява знаковата, емблематичната рубрика «Актуална антена». По-късно и нея, будната репортерка, ще я наричат знакова, емблематична. Фигурата и осанката й на достоен за уважение журналист от едно сложно време ще я направят разпознаваема за няколко поколения телевизионни зрители. Нещо повече, всяка нейна изява на екрана и в публичното пространство ще предизвикват респект. Квартален и пак произволно избран магазин за хранителни стоки в Варна. Търся бира, няма. Лимонада няма. Кола няма. Да не се задълбочаваме по-нататък в останалите стоки. Добре, че има поне мляко. Не се очудвайте, дори и това не е често срещано явление. Сигурно забелязахте вече, че темата на предаването ни днес е снабдяването на един курортен град в разгара на лятото. Но много новини са се родили и при теб, нали? Да, ако се смята за новина това, което един политик каже във връзка с друга новина в своя коментар, това действително може да излезе и понякога излиза във вестниците като новина. Като новина, но това... Диляна Грозданова е родена на 4 ноември 1957 година в София. По майчина линия е внучка на революционера от ВМРО Панчо Тошев и правнучка на Андон Тошев, Дончо Щипянчето, оттам, че е роден в щипското село Ерджелия, куриер на Гоце Делчев и Даме Груев. Каква е Диляна Грозданова? Не знам дали да откривам тази тайна сега. Но както и да е, аз по принцип съм по-затворен човек. Мисля, че понякога личи на екрана. Аз и без да искам поставям една дистанция между мен и хората, което понякога е добре. Смятам, че е добре, когато се говори с политици, защото те би трябвало да чувстват една дистанция между журналиста и тях самите, за да имат уважение и респект към този, който е в студиото, който е домакин в студиото. Може би затова съм се насочила и към такъв вид предаване. Ако трябва да правя по-домашно предаване, може би тази дистанция, която поставя между себе си и околните, ще ми пречи. Лично за себе си аз смятам, че съм един, да не ви прозвучи нескромно, но етичен човек. Аз обичам етиката в отношенията с колегите да е поставена на първо място. Опитът в Българското национално радио е фундамент за изключително успешния и телевизионен старт. Репортерът Диляна е истински войн на свободното слово. Войн без политически гръб и грантове. Войн в години, в които шамарите са силни и болят дълго. Ако журналистите искат да са коректив на властта, трябва да го поискат не само на думи, казваше тя. Трябва да настояват за това свое право. Никой не може да ни казва какво е добре да питаме и какво не е добре. И питаше. По този навес в учебно-опитното стопанство в село Войводиново се съхранява в разглобен вид, както виждате, поточна линия за преработка на сенно брашно или така наречения гранулатор. Този гранулатор е купен през 1978 година, но въобще не е бил монтиран. Даже и сега, след 9 години, една част от поточната линия стои надлежно опакована в съндъци. Бих искал заедно с вас да направим една съвсем груба сметка. През 1978 година за гранулатора са били платени 58 550 лева по документи. До сега за амортизационни отчисления са дадени 65 900 лева или общо гранулаторът струва вече 124 000 лева. С други думи казано, техника за 124 000 лева не е произвела продукции за 1 лев, но за това пък е станала главен герой на една обемиста документация. Има и друг случай. Машините са стари, но не са бракувани. Не са бракувани, но не работят. Уж ще се модернизират, уж се съхраняват, а са изхвърлени навън да ръждясват. Или пък са бракувани, но не се дават на вторични суровини. Заглавието би могло да бъде "Ни риба, ни рак" или "Не ям кокала, но и на друг не го давам". Първото и основно изискване на една отоплителна инсталация е тя да
топли. Може да ви се стори странно, че го казвам, но фактите говорят, че понякога точно това не става. Отоплителните инсталации в много случаи работят на празно, като резултатът е, че хем хората мръзнат, помещенията са студени, хем пък се прави преразход на енергия. Разбира се, специалистите предлагат някои решения на този проблем. С идването на демокрацията, рубриката «Актуална антена» прерасна в коментарното предаване «Отзвук». Всяка вечер след централните новини от студиото се чуваха коментари, които караха политиците да се чувстват неудобно в креслата си. Телевизията беше коректив на все още крехката нова власт. А Диляна беше стожерът на Отзвук и пример за най-висок професионализъм. Добър вечер с коментарната рубрика на По света и у нас «Отзвук». Вчера сутринта в 10 часа всички, които можехме, се настанихме пред телевизорите, други пред радиоапаратите, трети на живо в парламента, за да присъстваме на тържественото откриване на работата на новото Народно събрание. Ако някой се опасявал, че може би ще има някаква доза на скука, той бързо се е разочаровал, тъй като скандалът не закъсня броени минути след започването на работата на Народното събрание. Той последва днес, последва и втори, после и трети. Не знам дали пък това Народно събрание не иска да изкове максимата всеки ден по един скандал. Докато господин Филип Димитров заявяваше, че, цитирам, цикълът на тоталитаризма в България окончателно завърши, госпожа Нора Ананиева обяви пътя на новия тоталитаризъм за открит. Новия, както тя го нарече, син-тоталитаризъм. Скандалът с рухващата бизнес империя на Робърт Максуел, както знаете, има и своя бистришки вариант. За да ви запозная с предисторията накратко, ще започна от там. Красивата къща на хълма край Бистрица по времето на Петър Танчев беше, както знаете, резиденция на БЗНС. По-късно столичната управа на Стефан Нинов реши да я даде за санаториум на болни деца, но това си остана само едно красиво обещание. В крайна сметка правителството на Луканов сключи договор с Робърт Максуел, според който бившата резиденция беше дадена под наем срещу сумата от 6 милиона лева за срок от 50 години. Знаете, че от 4 дни къщата вече е окупирана от Конфедерацията на труда Подкрепа. За този конфликт тази вечер ще говорим в студиото на Отзвук с господин Красимир Евтимов, който е директор на Международния център за фирмено управление. Нали правилно го казвам? По-фирмено управление. Господин Емил Лалов, който е юридически експерт на Конфедерацията на труда Подкрепа, и с заместник главния прокурор Димитър Димитров. Добър вечер и в Отзвук, уважаеми зрители. Мъртъв все още в кома или просто в криза е Националният съвет за социално партньорство. На тези силни определения се противопостави вице-премиера Светослав Лучников, който тази вечер в студиото. Но в крайна сметка на този въпрос ние ще се постараем тази вечер в нашия разговор да дадем отговор, заедно с професор Кръстю Петков, господин Светослав Лучников и доктор Константин Тренчев. Сега, господа, от ваша гледна точка, защо се стигна до този конфликт? Аз съм дошъл тук, за да изнеса истината. Защото в основата на всеки диалог, социален или не, трябва да стои истината. Иначе разговорът е между глухи и неми. А ако паметта на зрителите не е къса, аз съм убеден, че тя наистина не е къса, то много лесно е да се разбере кой не желае този съвет да си върши работата. Кой според вас? Защото ние 8 месеца водихме епична битка, за да има такъв съвет, говоря от страна на синдикатите, подкрепени от работодателите. И накрая, след вече този голям натиск, който бе упражнен, се прие да има такава институция, която да взема някакви решения. Но нейната работа се спъва, това трябва да го заявим съвсем открито, и се спъва не от участниците. А от кого? А от колегите на господин вице-премиера, който е авторизиран да ръководи съвет. И това той недвусмислено заяви вчера. И трета година вече за мавзолея на Георги Димитров се води истинска словесна битка.
През тези 3 години махалото ни люшкаше от едната крайност до другата. От взривяването на мавзолея до предложението на господин Ясен Бориславов, публикувано във вестник Дума. Ето какво пише той. Всяка столица има някаква атракция, кула, часовник, катедрала, пикаещо момченце или статуя на свободата. Коя сграда придава неповторимост на столицата? Мавзолеят може да запълни тази празнота. И така от един абсурд, по-моему, се стига до друг. Вместо статуя на свободата, ние българите ще си имаме друга статуя, своеобразна статуя, символ на робството на духа. Сега наред е паметникът на съветската армия. Абсурдът тук също не липсва. Например, в знак на протест срещу демонтажа му, развълнувана гражданка е поискала да сложи край на живота си. Сблъскват се различни гледни точки, разгорещяват се политическите главно страсти и всеки твърди, че така го поиска народът. Народът го поиска, твърдят крайните точки на махалото, само че не се разбра как те разбраха какво поиска народа. Сигурна съм, че и днес сте погледнали поне веднъж какъв е курсът на долара към лева. Сигурна съм и, че се интересувате от лихвените проценти на основните банки. Инфлацията с основание ни плаши и всеки един от нас търси начин да спаси спестяванията си. Дребният вложител много добре знае, че в банката парите му се тупят. По простата причина, че инфлацията изпреварва лихвения процент. Естествено, българинът като практичен човек търси изход и иска, ако не да печели, поне да не губи. Затова особено примамливи за него се оказват акционерни дружества, които обещават висок дивиденд. Някои от тези дружества вече се покриха с печална слава, а акционерите на East West International Holding Group изпиха по една чаша студена вода. Какви са шансовете им да си получат обратно парите и какви са шансовете на други дребни акционери да бъдат измамени? За това ще говорим днес в отзвук. БАМС, Спирели, Албабу, Тако Импорт-Експорт, M&I, MR Group, Крис Лимитед. Тези имена на фирми са известни вече не само на ужилените варненци, но и на цяла България. Очаква се списъкът да бъде продължен и попълнен. Какво характеризира тези фирми? На първо място, те категорично отричат да са пирамиди. На второ, предлагат изкусително високи дивиденти. И ето ги идват вложителите или така наречените инвеститори. Някои ги наричат наивници, други комерджии. Както и да е, работата е там, че те стават все повече. И изчезналите зад граница пари стават все повече. Дали е справедливо да обвиняваме само жертвите, че са станали жертви? В студиото на отзвук тази вечер са министъра на финансите господин Димитър Костов, управителя на Българската народна банка професор Тодор Вълчев и областния управител на Варна господин Кирил Йорданов. Добре дошли в това студио. Като че ли се очаква от хората да подушват измамата, да разбират кои фирми са пирамиди, кои не, да ги разграничават. Защо, много често се задава този въпрос, защо изпълнителната власт не прави това? Защо Централната банка не прави това? Прави. Как? Госпожа Грозданова, вижте, това, което сега ще кажа, не казвам за да оправдавам Българска народна банка. И към нас се отправят критики и сигурно някои от тях основателни. Но ние със самият закон предупредихме гражданите, че могат да образуват влогове само при банките. Забранихме на финансовите къщи да приемат средства на доверително управление, едно име, под което се криеха влогове. Забранихме им да дават обяви и да обясняват и да обещават твърди лихвени проценти. И от страна на финансовите къщи имаше невероятен вой, че по този начин ограничаваме конкуренцията на финансовия пазар. Забранихме на обменните бюра да извършат други операции, освен кешови операции. Многократно предупреждавахме във ваши предавания и в други предавания по телевизията,
гражданите за това, че не бива да вярват на онези, които им обещават високи доходи. Днес е специален ден. На площад Александър Невски в София хората се събраха още от 16 часа и търпеливо чакаха. В крайна сметка дочакаха новината на деня. Консултативният съвет по национална сигурност при президента е решил да бъдат произведени предсрочни парламентарни избори през втората десетдневка на април 1997 година, ако всяка от парламентарните сили се откаже от съставяне на правителство. В студиото тази вечер са господин Иван Костов, председател на СДС, господин Евгений Бакърджиев, председател на Националния щаб за протестни действия, и господин Веселин Методиев, заместник-председател на Демократическата партия. Господин Костов, бихте ли дали възможно така най-точна информация за това какво се случи днес по времето на Консултативния съвет по национална сигурност при президента? Първо искам да коригирам начина, по който вие представихте съгласието за избори във втората десетдневка на 1997 година, на април. Да. Не ако се откажат, а като всяка парламентарна се откаже. Всъщност те се отказват. Да. Така че нека това да остане зад гърба ни, да няма ако. Господин Бакърджиев, какво ще стане от този час нататък, от утре, с протестите, с блокадите, с загражденията на пътища? Аз най-напред искам да благодаря на политическите ръководители за това, че политическия проблем и политическата криза се реши именно по политически път. От тук нататък е съвсем естествено всички протестни действия, които са организирани по места, да бъдат незабавно прекратени. Предаването наложи стандарти в журналистиката, които трябва да бъдат спазвани от всеки, който искрено иска да остави дълбока следа в нея. Диляна, чувствате ли се звезда? Не. Надявам се, че не ви разочаровам, като го казвам, но смятам, че този термин, както още няколко, са пренесени изкуствено на българска почва. Все още при нас не може да се говори за звезди и особено за телевизионни звезди. Ние сме журналисти. И аз винаги на себе си съм гледала като на журналист. Не знам доколко и хората ни възприемат като звезди. Те ни срещат всеки ден по улицата, в магазина. Ние носим турбите заедно с тях, блъскаме се в автобусите заедно с тях. Аз лично, ако ми кажат звезда, си представям някакъв човек, който води съвсем различен начин на живот. Едва ли ще го срещна на улицата. Докато телевизионните журналисти верно показват се на екрана, верно известни са от екрана, но всъщност те са хора като всички други със своите проблеми, с това, че трябва да си вършат добре работата и да се стремят да показват най-доброто от себе си и да изпипват нещата до край. Като колега бе скромна, обрана, тиха, уважителна дори към тези, които неуверено правеха първите си стъпки в професията. Знаеше си цената. От първия до последния ден на Сан Стефано, 29. Добър вечер на всички, които очакват Панорама. Дали от понеделник нататък ни очакват по-спокойни политически дни? Кой знае, но едва ли. Поне това е моята прогноза. Разбира се, дано не се окаже права. Изявите й са неизброими. Репортажите й за по света и у нас и Панорама могат и трябва да служат като учебник. Интервютата й с политически лидери са многопластови и дълбоко стойностни. Господин президент, как оценявате усилията на ООН да се спре войната в бивша Югославия и американския план за решаване на кризата в Босна и Херцеговина? Бих искал специално да подчертая, че програмата на ООН, по-точно инициативата по този въпрос на ООН, не успя да постигне, за съжаление, необходимия резултат. И както се разбра, както става ясно в много страни, сред много кръгове, планът ВАНС ООН не бе достатъчно подходящ. Пътят,
Спонтанно, но някак естествено я отведе от другата страна на барикадата. Започна да учи политиците на чест, а после и самата тя стана политик. Наивен и честен. Но телевизията остана в кръвта й, а запазената марка «Отзвук» я върна на екран като продуцент и водещ в ТВ7, а по-късно Диляна беше президент на издателския борд на вестникарска група «България», който тогава притежаваше вестниците «Труд» и 24 часа. Когато започнах да водя «Отзвук», чух от един мой колега, че една жена никога, журналистка, никога не може да се сравни с един мъж. Винаги мъжа ще бъде поставен над жената в рейтингите, например, в това какво доверие ще вдъхне у зрители и така нататък. Аз не съм съгласна с това. Смятам, че журналист е журналист. Важно е как се държи в студиото, какви въпроси задава, какви коментари прави, дали са умни или глупави. Това е важното. Аз за себе си винаги съм мислила, че не съм конфликтна личност, но обичам да ме оставят да си върша работата. По заболяване заключи Диляна от професията и кариерата на журналист. Запази гордостта си, въпреки мъглата от слухове, която обвиваше отсъствието й от ефира и обществения живот. Диляна беше, Диляна е, Диляна остава с БНТ завинаги. Така че останете с предаванията на Канал 1. От мен довиждане и приятна вечер.